Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в следващият епизод на Need for Speed Heat. Преди да започвам обаче, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от OZON.BG и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.BG. И още нещо много важно, в момента съм наживо във Facebook страницата ми, така че след като изгледате този клип, може да дойдете и да гледате. А току-що някой профуча брутално. Между другото, въпреки че сега ще продължим с историята, в момента съм в онлайн сесия и веднага, що минем първите мисии, ще се включим и с останалите, които са Монстъра, Шортлинг и Алекс, който не знам дали знаете. Добре, жената се намира ето тук. На този път има и полиция, трябва да бъда внимателен. Айде, готови сме, спираме тук. Трябва ми седмо ниво, сериозно. О боже, добре, минавам към мъжа. За тези глупости би трябвало да не ми иска ниво. Все пак това е част от историята. В момента ме карат просто да фармя нива. Защо иска седмо ниво? Ей, говеда мръсни! Давайте да се създаме, защото сторито ми е заключено, тъй като нямам нивата. Той е букодет, взех, брат. Кой си има Land Rover, брат? Защо заклеп? Ами явно ти! Момчета, аз с това букук тук, как ще се състезам с вас? не пити нас. Аз съм още с първата кола, какво се оплаквате? Айде. Айде. Момчета. Чета, момчета. Ти ли си това? Ох, монстъра! Кубила такава. Еми, като не ни дава играта да играем сторито, ще играем състезания. Брат, аз взех дрифт колата си. Аре, ви късаме и. А ти пък къде тръгна? Ох, огънче! Айде! Успех на всички! Айде. Кой го пусна пред мен, Алекс? Аха, чао. Чао ще вика той. Няма такива. Е, то сме стане веднага. Той Алекс с GTR ще ни скъса. Кога, брат? Мале! Аз ще гледам. Сега се чупил. Леле, монстър е, не! Кво стана, бе? Разкарай се от тука. Василе, бе, блъска, че съм в дрифт кола. Ох! Ох! Не, бе, си! Брат, какво правим? Абе, Алекс, не отидър по колата, бе, брат. Моята се щупи много жестоко, аз се ударих в същия кол, като Алекс. Чакай ти, как? Абе, не ме бутай, бе, брат. Така. Оле, мале. Ау, как читна обаче. Тихо. И аз ми се там споко. Зад вас съм, монстре, последен. Брат, колата, не мога го контролирам това. О, второ ми колка започваме. Ей го, чуй, търце. Да си бях взел Land Rover-а, честно ти казвам. Не. Какво не? Ама чакай, то ти трябваше да си с него по принцип. Алекс, пак ли това се заби, бе? Да, това е 142 моето в момента, спокойно. Побавя се на всички ви. Оп. Пък и съм за дрифт билд. Така, аз съм втори. Шорта е първи в момента. И ако не се бях забил в това. А, Алекс, ти се телепортираш през него! Моле! Как? О, не! Алекс, Чойтър, хакер, мърси. Ще завърша трети заради тия неща, защото не ги виждам. Буквално в последната секунда. Леле, някакъв тука NPC. Айде. Съртих, много се блъска. Ей, тука някъде започваме последната обиколка. Ето тук. Супер. Моята е счупена наполовина точно. Е, трета позиция. Като вземем по-хубави коли, ще се справяме по-добре. Плюс, че като тия неща ги няма, тия гадни колони, дето не се виждат в тъмнината, обаче играта ме кара да играя на тъмно, за да вдигам репутация, разбира се.
Надявам се бързо да го вдигна това ниво. Спасирах, честито. Ао, браво. Лека ти пръст, моето момче. Взимам Land Rover. Усещам как след като вземе Land Rover, ще иска да го махне веднага. Да, защото е топа 118. Оп, това го взех, нали? Да. Айде. Чакай, Алекса е първи? Да. Много да. Дърпа нещо. Окей, okay, аз съм трети, GG. Маля, не ме ми се зависи от така. Този път ще се справим по-добре. Дай да виж го монстър с кво, бе! Бати бута ми направи. Абе, мръднете се от тук, бе! Ох, не ги бутай камера, бе! Ти... На къде сме? Аз и Шортлинка минахме отгоре. Да, и за това... Браво, бе! Кота ме избутало за ръката, бе! Топ спид, колата ми е по-бавна от вашите, ей! Това не е честно. Абе, Land Rover не е по-бързо, да ме повярвай ми. Е! Това е така. Ух! Абе, Шорт, ти ме стреляш с някакви пръчки, бе, брат. И мене. Абе, защо минах по черния път аз? Шортлинг. Абе, Алекс, ти кога ме изпревари? Аз не съм те изпреварвал. Изпревари ме, аз може би, защото минах по тревата. Да. Газ, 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 газ. А, настигам ли с Land Rover? Охо. Настигаш ти. Трънки. О! Леле! Брат! Айде, нека да ви се... така ви се пара. Точно зад вас съм! Айде нещо да си изшивате, какво ще кажете? Васе, точно за теб съм, идва момче. Не, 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 Land не, не. Land Rover-а пристига. Човек! А, така брата да разбим... ми е много бавна! Еми, бавна е та. Защо? Съпкрикстон, мама ли бе? Не съм, не мога ми превключи на четвърта. Моето пък свали на трета. А, това съм забил цяло състезание на четвърта, не съм смел. Изпреварих го, изпреварих го! Чорт, чо? Абе бе, е, е, то, не, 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 не. Оп, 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 чакай, че... Оле, мале. Абе, пак ли, Алекс, ще спечели, бе, това не е честно. Ей, го мога! Вижте! С джипа, човек! Ненормални такъв. Монстър е кома хиер. Що тя? Аааа! Кой е сади тайна? Не! Финиш е точно пред нас, ба! Веселе! Добре, втори съм! Алекс е с най-добрата кола обаче, определено. Алекс, да, той има дърпа, аз мисля, аз го изпреварвам и той изведнъж вече... Идва и ме минава. По някакъв начин. Не знам дали турбото му е... Полиция! Бягай! Леле! Монстър е, мърдай ме! Мърдай ме! Ще ме хванат! Не! Хванаха ме! Маля ще добя! Аз избягах. Аз устах да се следи за... Брат! Всички ли пари ми взеха? Не. Да. Ще ти изпиша. Аз се измъкнах. А, хванаха ме! Моля? Брат, изписа ми... Как ме хвана? Не... А, май паднах в някаква канавка. Добре, каня ви! Абе! Та линейка, защо мина от тука? What? Сега е моментът наистина. Моето кола е готова за срещата се. Абе я, абе я, това път ще спечеля. Бях трети, бях втори, сега е първо място. Сега ти е четвърто място, ма се, нали значи? Аха! Land Rover идва за победа. Абе, мани го тос Land Rover! Айде, моето момче! Мене, че бе! Човек, ти си като танк! Все едно гледам руски автомобил на картата. Турбото ми е по-такова. Брат, какво е направил той с колата си? Брат, мидох е Land Rover-а, не! Гледи назад, Васе. Няма да гледам назад. Ех! Чай, че това го взех зле. Блъскам я! Айде, Нитро! Чортник, нарфни си Нисана 10 път повече. Още го нарфни. Колко аз съм услужил, просто разбрах кои гуми трябва да услужа, не гуми, а... Така... Е, да, ама ти видиш колко по-бавни сме от тебе, бе. Абе, сега ще го видим. Предупреждавам се и аз ще го слагам това нещо. Ааа! Не ще се внимавате и я гледайте да не слагате вие много неща. Ах, ваша Land Rover.
Не твоя Land Rover, а! Не е наш! Опа, Ченгели! Сега мен ще ме гоня, чуто съм най-бавен! Алекс се удари обаче! Взе второто място! И аз се удари. Браво! Айде, вземам първото! Браво! Така, аз измъквам, готово, измъкнах се официално! Мен ме кола, точно на мен са, сериозно ли? Браво, монстъре! Така, харесва ми, че има прави. Защото колата ми е с топ спид. Аз съм грешни гуми и всичко ми е грешно. Аз не мога. Точно, аз си сложих правилните. Усетих правил, се. Правил, тост пък. Я. Да, между другото има. В тази игра има значение. Да, да, има, да, знам, значение, че има значение. Гумите. Най-ско. Аз ще имам следващо знание, че трябва да го оправим някак. Газ, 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 газ. Айде, Нитро! Нитро! Чортинка ме настига, той се разби като едно. Алекс, вие зад мен! Не. Аз съм за теб. Е, то полицай го обърна. Как си ти човек? Я се разкарай. Land Rover вика. Ето го! Животно! Не, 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 не. Казах ви. Не, запих се! Не! Land Rover! Не! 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 Човек! Човек! Това беше на Косово! Как се забих? Аз те гледах и затова се забих така. Ей, куки, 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 бягай! Мен не ме подгониха. Мен ме гони, мен ме гони. Аз си отивам в къщата. Чакай, аз искам да я щупя тази кола. Аха, ще я щупя. Аре, Васе, дай да я биеме. Остави, гледай са. Чакай, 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 чакай. Стой, остави ми аз да я щупя. Две са, две са, две са. Ох! А, мен ще ме струща. А, и аз си поправим колата тук. Официално ще играя с Land Rover, подавам Нисана. Добре, аз измъквам. Те подгониха шорта. Готово, измъкнах се, супер. Чист съм. Не знам, някой с много интересна кола зад мен. Много е... Брат! Какво е това? Ужас! Резервната гума не ти ли тежи отзад? Не ме блъскай, гад. Where are you going? Мар, обаче колко сме равностойни! Не! Кой го изяде освен сухрана? Ох! Монстре! Гад са сухрана! Гад са сухрана, ти къде гледаш? Добре, поне се разкарах от тебе. О, да, куки, къш. Лошо. Много лошо. Такива е завойче. Защо съм по-бавен отпреди? Дека! Ааа! Ами монстре, защото и направи хубави подобрения на колата. Имам много добро ускорение. Те са се вдигали доста колите, брат. Те са... Моите 49, аз имам по-късто. Аз не съм пипал нищо по колата си! Да. Аз и дискам не мога! Нямам нивата! Ела тука! Помога Land Rover-а ме тогава. Тук как мина? Не знам, Land Rover-а ти просто не струва, продай го. Тука замина шокринг. Продарах си друга кола, за да го апгрейдна, няма да... Смятай, това ти е била най-лошата инвестиция. Опа. Ай, тук има полиция обаче. Стумен. Не, финиш е точно пред нас. Ах, този път съм трети. Не, аз нямаш какво да направя, смисъл, те просто са по-бързи от мен. Не, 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 не. Първи съм. Първи, първи. А, не, не, не. Мале, Алекс, открада ли му първата позиция, браво? Колко финиш трябваше да е това? Брат, това беше най-косъм. Ох, не, не! Хора, наръфнете още колите. Бягай, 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 бягай! Полицията идва! Садо хиксе! Айде! Няма, няма, няма да ме хванат споко. Не ги води към мен, бе! О, и мен не видях, айде. Брай, монстър! Брат, моля ти се, ако ще ми говориш и си да сте... Горяхме. Абе, той има... Добре, махам се! Ааа, брат! Ти вече ме е лепна, чао! Не съм ти лепал нищо! Ух, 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 ух. Аз се връщам да не ме гонат после пацаните, че... Аз също, че не мога избегам с това. Опа, вдигнах второ ниво на преследване. И аз се връщам. Мале, какво направих, бе? Количке, давай, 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 давай. А къде отива за монстър? Към гаража. Скопче! Брат, монстър, ще се да направя колата розово. Ой, я да спръчи, къде да влези мой. Помост! Някой да ми помогне! Приятел, човек, твърде много са... А, то се упърна! Намали, идвам, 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 идвам. Само един е в момента. Къде е? Към мене дай.
Стой! Мама мия! Не! Така, въртя се в кръг. Сега ще отида на там, откъдето дойдох. Ето тук. Какво ще пак? Рязко на сам. Този май се заби, нали? Хайде! Би трябвало да се измъкна. Кръгът обаче е доста голям. Само една полицейска кола е зад мен! О, не! Хора! Помощ! Много куки, много! Мина ли бензиностанцията ти, бе? Брат, не знам какво съм минал и какво не съм, просто съм настъпил педала до дупка. Ух, удрят ме! Къде сте? Леле! Тос, как ме изчеластри? Помощ! Помощ! Не! Хващат ме! Добре, измъкнах се. Стой! Газ! Колата ми е много счупена! А, Васе, виждам те, чакай. Аз го виждам, подсъпвам към него в момента. Добре, той се забави се! Знаеш какво ще мина по черния път? Те са по-бързи там. По-бързи са там? Да. Ти си по-бързи. Много лошо. Твърде късно ми го каза. И вам... Чакай, те се забиха в това! В пясъка! Добре, измъквам се! Тука па има къща. Айде кола, моля ти се набери по-бързо! Настигат ме! С какви коли сте вие, би изроди? Васе, спри рязко и ние да те настигнем. Ама ме хващат така! Ама не, имам предвид, обърни се и тръгни. Ето! Удри го, Тос! Удри го! Брат, това не беше много добре! Убик го! Така, има само един обаче зад мен. Ух! Ах, катастрофирах! Колата ми е почти на макс чупена. Хора, на минимум съм. Трябва да минеш през бензиностанция. Чакайте, телепортирам се при вас. Брат, не виждам бензиностанция! Не мога ги стигна. Идвам срещу тях, ей сега, чу, само да ме телеш. Взимай голямото нещо. Взел съм големия Land Rover, вата и си посъм челно. Мен ме следва след полицай. Брат, ще ме транспортира тази игра една година. Чакай. Шо, бе, защо да гледам обратно ме, Василе? Влизни към града. Стой! Мале! Заби се. Блъскам го. Базата. Да се карай. Виждам бензиностанция! Заби го! Опитай да се измъхнеш! Опитвай се! Цъклин, това трябва да го убием. Не знаеш. Ето е тук бензиностанция. Да, чакай да се поправя. Идват много. Добре! Одобрен съм! Върнах се! Аз ги разсеявам от вас. Аз стоям да ги бъдам. Давам отстрани! Абе, защо е толкова трудно, бе? В GTA е 100 пъти по-лесно! Васе, блъсни го в някоя стена, ама не така. Ох. Леле, вода! Ай, ще те фанат, ако паднеш в вода. Не ме хваща. Дай. Аз се измъкна. Да. Леко е. Идва да мога. Васе, бутам го. Не можах. Брат! Давай, бой по полицайте! Хора, вие къде сте? Виж на картата, здравей, Алекс. Осме. Колата ми отново е счупена. Монстър, един го следва. Няма да успя да се измъкна. Мен не фана! Браво! Как човек може да избяга от тия, бе? О, знаете ли аз с коя кола ще дойда? Ако вляза в гараж, какво става? Не можеш, трябва да спря да те гони. Не, защо излизам Бен? Не ще се върнеш още. Мен не бе гонят, аз си дар. Мен не често ти казвам. Не успях да прескоча! Честито ми! Бягай! Пази се! Васе! Сега ще забивам звезда в тях! Бързо, че ме хващат! Не! Накосам! Отново съм почти мъртъв. Блъсна го!
Човек, 1000 пъти паднах във вода! Блъскам ги! Няма огради! Блъскам ги! Къде сте? Да се идвам към тебе с още чингета. А, защо? Блъскам го! Блъскам го! Зави! Сега ще го блъсна! Аз зави попаче монстъра! Ескейпвам! Мене ме настигат обаче. Извам. Добре, Алекс, измъкна. Я се измъкнах. Опитвам да помогна. Аз стивам. Мене ме гонят твърде много обаче. Да се често ти казвам, не знам как ще измъкна. Айде. Не, само да не го хващат. Васе, карай, идвам. Опитвам се. Потегли. Брат, защо са 1000? Глъснако! Хит 4! Ти добре ли си? Васе, брат! Какво е това? Опитай се офро, честно ти казвам. Те са! Трилон! Колата ми е счупена! Васе, слушай сега, отиди някъде... Сейвам ги! Гонят мене! Ескейпинг! Искат тебе! Измътнах се! Алекс! Бягай! Човек, измътнах се! Влизам си в гаража! Влизай бързо. Гараж! Къщичка! Айде! Браво бе, Васе, бе. Тук ще вдигна доста лева ли? Я да видим сега какво ще стане. Девето ниво! Алекс, един те преследва. Мале, доста колички отворихме. Ауди S петичка. Ау, усещам коя ще бъде новата ни кола. Останах изключително доволен, нямам идея как успях да се измъкна. Ох, хора, знам, че не съм играл достатъчно Need for Speed, но мисля, че това преследване беше брутално и съм много щастлив, че успях да се измъкна. Надявам се епизода да ви е харесал, ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сидите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!